предния разказ за доктор Фауст, мъж сключва сделка с дявола, в замяна на което получава свръхестествена сила и прекрасен живот в продължение на 24 години. Нечистият договор влиза в сила и доктор Фауст се наслаждава на безкрайни удоволствия за този период, но съдбата му е предрешена. В края на тези 24 години Фауст се опитва да попречи на дявола, но въпреки всичко го застига ужасяваща смърт. Колкото и добре да живее човек, все ще намери нещо, което да поиска и което да не може да получи. Дядо Коледа носи само играчки, никога не вади от чувала си неща като невиждано богатство, мечтани, таланти, слава, влияние и пари. И тогава се появяват легендите за сделката с дявола, който ще вземе душата ти, макар и чак след смъртта. Мотивът за човек, който сключва сделка с дявола, е често срещан в християнската митология. Той прониква и в музиката. Преди два века, например, хората вярвали, че виртуозните способности на италианския циглар Паганини са дело на сатаната. Но митът за Робърт Джонсън, продал душата си за блуз, е може би един от най-интересните. Възможно ли е човек да сключи подобна сделка с нечестивия в замяна на гарантиран успех и богатство? Как всъщност се случва това и каква е историята на великия блусар Робърт Джонсън, предстои да разберем в Забранени истории с Джуджи сега. Гледай, умираме от ужас. Предстои да разберем, аз си признавам, че той музикант не го знае, Джуджи. Не, че да ти признай и аз. А той се окаче основоположник на блуз музиката. Това е просто... Да. Даже Ерик Клептън пише за него в книгата, в автобиографията си, но за това ще след малко в разговора. Сега да ти кажа само, че всъщност доктор Фауст наистина тази история е легенда, но да. Той наистина е съществувал в края на 15-ти и началото на 16-ти век. Плюс това ти знаеш, че по време на инквизицията на средните мрачните векове, да. Много жени са били изгаряни на клада, измъчвани заради точно тези обвинения, че са слуги на дявола по-скоро и че провеждат неговите политики на земята. Така че много личности през годините са заподозрени в такива сделки. Истината обаче е, че дори в френския тогава университет, Парижския университет по-скоро, магиосничеството е официално признато и това се е случило още през 1398 година, т.е. 14 век. Така че много хора наистина са вярвали, че могат да получат сила, много умения, много знания, просто без много-много да се трудят, просто го пожелават това нещо и примерно дявола идва. Но за сметка на това обаче и те трябва да дадат нещо и в случая разменната монета то е била душата. То винаги е това с дявола. Ами, да, така е. И има и много книги, които пишат за тези неща. И дори те са така наречените гримуари. Гримуар е такава книга, в която има заклинания, различни клетви. Твърди се сега, че гримуара дори може да бъде разглеждан като живо същество и може да го чете само този, който му е собственик. Тоест, ако ти имаш гримуар, аз твоя гримуар не мога да го прочита никога, както и ти моя, защото слабо, няма да се... Но и при тая тема трябва да се прекръста, не мога. Давай. Да. Така, наистина, векове назад, ако се върнем, действително съществуват такива твърдения, такива легенди. Даже една от най-първите, да не кажем и първата такава, е за епископ Теофил от Адана, който всъщност бил единодушно избран за епископ, но той решава да, понеже бил смирен човек, решава да се откаже от титулата в полза на следващия, който бил избран. Само че така се случва, че както обикновено живота се случва, този, който бил избран на негово място, много зле се отнесъл с епископ Теофил. Той в един момент решил, че все пак е направил много груба грешка, отказвайки се от поста и решава да си върне титулата, само че не по официалния начин, а казват, че сключва сделка с дявола. Като тук в случая той е трябвало да се откаже от вярата си, от вярата в Исус Христос и в Дева Мария. И действително той се връща на своя пост, минават някакви години. Той решава, че все пак душата му е по-важна, отколкото титлите. И решава, че може би трябва да се опита да развали тази сделка с дявола. Полага доста усилия. Сега в тази легенда се твърди, че действително успява да развали сделката, но когато научава тази радостна вест, той просто умира, както се казва, от радост. Сега дали това не е просто свършил наистина пакта с дявола или нещо друго се е случило. Разбира се, това е много назад във времето и не можем да бъдем сигурни. Но друга много интересна история има, която е пък свързана с Полша, с дворянина Твърдовски, който
твърдят, че бил съученик, той е студент на доктор Фауст, учили се заедно в университета в Краков. Този дворянин Твърдовски, той е много интересно, между другото, житие и битие, защото той е много малък, остава сирак и с малкото наследени пари от родителите си се записва да учи в университета. И тогава среща един млад човек, с който започва да водят научен спор. И Твърдовски е толкова впечатлен от аргументите, които представя събеседникът му, неща, които няма откъде да знае да научи, така, да. И да научи. И го пита, как така имаш тези знания. И аз искам да бъда толкова добър учен и да знам всички тия неща. И тогава този човек му казал, че всъщност тези знания няма как да бъдат придобити по естествен начин. Това е, защото той бил сключил сделка с дявола. И тогава самия дворянин Твърдовски решава, че иска и той. И действително една вечер намята се с една плащеница, отива на полето, рисува един кръг, в който застава пентаграм. Не е имал, поне не знам, не пише да. В източника. Разхвърля човешки кости, пали свещи, започва да призовава злите сили, наистина сатаната се явява и му всъщност му дава знанията, които иска. Освен това му е дал и възможността първо да се подмладява и да бъде винаги млад и отделно от това да върши чудеса. Да. Да прави чудеса. И сега всъщност Твърдовски започва да си живее щастливо с всичките тези умения и знания. Наистина ужасяващо голяма, т.е. ужасяващо глупости да. Говоря. Така, огромна слава придобива в Полша. Обаче остава така доста дълго време стар ерген и в един момент решава да се задуми. Харесва една много прекрасно момиче, Ангелика, която била доста по-млада от него. Предлага ѝ да се ожени. Тя обаче му казва, не, драги, нали много си възрастен, не си подходящ за мен. И тогава той решава да се възползва от този дар от дявола. Изпива магическата отвара. Неговия слуга го натрива с някакви специални мазнини и го погребва тайно. След 3 години отива, изкопава гроба и всъщност кого се оказва, че в ковчега има едно малко бебе пищящо. Това е въпросният Твърдовски. Слугата го закарва вкъщи отново и още на другия ден той е пораснал и станал младеж за чудо и приказ. Тогава Ангелика не могла да устои на неговия чар и решават да се оженят, но дълго време, кратко време след това, семейният им живот не върви много добре. Тя започва да му изневерява, дори си водила любовниците в дома им. И той па не попадна сега, Гурки. Разпоретина. Да. И той вижда, че даже един ден ги сварва с писаря в собствения си дом. И него го превръща в куче, а пък нея прогонва от дома. И общо взето не е много щастлив. Междувременно настъпва вече времето, в което пакта с дявола почва да изтича. И сега твърди се, че една вечер, когато той голяял с приятели, дявола дошъл и предявил своите претенции, защото няма как, когато си сключил сделка с него, да се измъкнеш. И дори твърди, че така го е хванал за врата и го е дигнал в пространството. И от тогава се твърди, че Твърдовски е някъде между този и онзи свят, не е могъл да слезе отново. Така че това е една много интересна история. Има още също много истории, разбира се, но аз съм подбрала историята за един господин Джонатан Молтън, който бил чирак дърводелец, имал 11 деца, в смисъл съвсем обикновен. Да. Човек живеел си прекрасно, в един момент обаче му изгаря цялото имение и той е супер нещастен от целият този факт. Да. Решава, че по някакъв начин трябва да се оправи в живота и прибягва до услугите на дявола, като сделката между тях е, нали, душата, но дяволът му е казал, че всеки месец трябва да остава едни бутуши в имението, в които той ще пълни с жълтици. Сега, Джонатан обаче решил да се изхитри, като пробил, той си издълбал една дълбока дупка под бутушите, бутушите и слагал бутушите отгоре и дявола всъщност ги пълнил, но много интересно, че той в един момент умира. При странни обстоятелства също и когато никой не намира трупа му, но в един от ковчег, който е трябвало да бъде погребан, са намерени жълтици с лика на дявола. Тоест, не се шегувайте с дявола. Сега знаеш, че много от
известните музиканти, хора, които имат много добри умения да свирят на някакъв инструмент, като, например, знаеш, Паганини, Тартини, Страдиварите, всичките са обвинявани, че са сключили сделка с дявола, затова са имали такива изключителни музикални умения. И по този повод, като заговорихме за музика, няма как да не разкажем историята наистина на Робърт Джонсън, който се оказва, че е положил основите на блуза. Аз наистина не го знаех това нещо. Той е и първият, който влиза в този клуб 27, в който и до ден днешен, мисля, че последната беше Еми Уайнхаус, която влезе в този клуб. Сега, неговата супер интересна история, че той е бил много посредствен свирач на хармоника, дори китара подрънкал там на китара, ма нищо, просто нищо не е можел да прави. Неговия, тогава негов съвременник, блусмена Сон Хаус, твърди, че той в местния бар в Мисисипи, той е роден в едно градче в Мисисипи, ходил да свири там и тормозил хората, които си пиели питиета, защото наистина бил страшно некадъра. В един момент обаче, докато заведението е пълно с хора и той влиза в заведението с китара в ръка и така започва да свири, че всички просто са толкова, не просто изумени, те са останали без дъх, защото наистина такова свирене не са били чували, което наистина този некадърен човек, след като изчезнал, нали, за известно време, се връща с тези супер умения. Сега историята разказва, че всъщност той застава на един кръстопът и толкова силно желание има да може да свири наистина виртуозно, че се появява дявола, който му казва: да, окей, ще свириш, но, нали, искам душата ти. Сега, неговият внук изчезва, нали, тогава изчезва от този кръстопът. Неговият внук твърди, че това въобще няма, това са пълни глупости, защото той просто се е върнал в родния си град да търси биологичния си баща. Там попада на Айк Цимерман, който бил един от най-добрите китаристи, който започва между другото да го води на гробища, да свири на надгробните камъни, защото твърди: тук колкото и лошо да свириш, няма кой да се оплаче, няма кой да ти каже каквото и да било. И всъщност той живее в дома на Айк Цимерман повече от 3 години, даже дъщерята на Цимерман до такава степен била свикнала с него, че го смятала за свой брат, защото те просто живеели заедно. И когато вече се връща в родния си град, той явно всички тия усилия, които е положил да се научи да свири, са дали резултат, защото аз ти казах, самия Терек Клептън в автобиографията се пише, че той свирил с най-низките струни на бас, в средните струни бил не знам там какъв си виртуоз и вече на високите бил пък още по-голям виртуоз, нещо, което едновременно много, не могат много малко хора или почти никой не може да прави. Така че това е нещо, което той полага в музиката по това време. Чуване, 3 години да ме заточат където и да било. Как ще се науча да свира? Еми, аз това се чувам сега. Някой, който не може... Виртуоз, при условие, че е бил... Ми не знам, някъде се губи. Никакъв. А той самия Джонсън е имал много тежък живот, между другото. Той като дете остава сирак, т.е. не сирак, баща му го изоставя и той пастрока му се отнася зле с него. Той е ходил от град на град, много рано се жени за любимо момиче, което обаче умира по време на раждане. И от тогава той просто живота му е посветен само на музиката. Твърди се, че става и много посветен на жените, освен на музиката. Даже се твърди, че всъщност... Дяволът изкушава със всичко. Че всъщност мъж на някоя от неговите любовници го е отровил, но пак не се знае, защото никога не намират къде е погребан и въобще никога не става ясно какво точно се е случило. Самия Робърт Джонсън твърди, през цялото време твърди, той не твърди, ни отрича, че има нещо общо с дявола, просто си така държи на някаква мистика. В музиката попаднах на някакъв блуз, който е блуз с дявол или нещо такова. Така се казва, да, блуз с дявол, Аз и дявола се казва най-известното му парче. Той има 29 само парчета, които и до ден днешен обаче, ето сега зрителите ни могат да чуят. Той става така пример за музиканти, наистина като Ерик Клептън, като Брайан Джонс, като Кейт Ричардс, така че явно е голяма работа в блуса. Самия кръстопът на 41-во и 61-во и 49-та магистрала в Мисисипи щата, днес, до ден днешен идват много туристи, които искат да видят къде се е случила тази сделка с дявола и въобще какво се е случило. Естествено,
нали, хората печелят от това. Но избрах тази тема не за друго, понеже живеем в един доста зъл свят, особено в последните години, и си мислех дали тази сделка с дявола всъщност какво правят хората, за да получат слава и пари, какво трябва да платят. Наистина ли, за да станеш известен в това, което правиш, трябва да загубиш човешкото в себе си? Всъщност, наистина, Ази Боже, истината е, че изкушение има днес толкова навсякъде. Много навсякъде. Трудно е да устоиш. Аз като вярваш човек, смятам, че само молитвите могат да ни предпазят от изкушенията, защото вярвам, че те са от дявола. Господ не ни праща такива неща. Точно така. Много ми харесва темата, Джуджи. Ми на мен беше интересно и да послушаме едно хубаво парче, което нашите колеги пускат от апаратната. Да. Сега ще отидем към реклама.